Както виждате, дами и господа, истинската красота всъщност е в сърцето на любящата майка. Това е един от най-добрите уроци по красота. Следващият подарък за госпожа Милчева ще бъде представен от един наш много добър приятел, един от златните баси на България, Стефан Еленков, в акомпанимент на моят приятел Стефан Линев. Романс на Фиеско и Симоне Боканегра. Заповядайте. Thank you.
не зная дали трябва да го казвам. Въобще абсолютно нищо не сме се договаряли предварително. Така беше просто идеята, всичко да бъде в импровизационен стил. Но мисля, че господин Еленков няма да ми се разсърди, ако открият за нашите зрители по телевизията и тук в зала номер 1 на НДК, че той пия доста болен. Как се пее болен за госпожа Милчева, господин Еленков? С любов и сърце. Благодаря ви. Искам да ви помоля, заедно с мен, да поднесем още един подарък на госпожа Милчева. Това е от един много известен български художник и се нарича Румен Скорчев. О, да. Това е много известен. Господин Скорчев. Искала съм винаги да имам от неговите картини, но просто до сега не съм имала тази възможност и много му благодаря.